хора, да тръгваме! Хайде да покажем на новото момче кой е шефът. Не забравяйте, че това трябва да е забавно, нали? Знаеш ли какво е забавно? Да печелим. О, да! Изглеждаш доста уверен за човек, който е на път да започне серия от загуби. Бъдете шините! Състезанието още не е приключило. За невероятна надпревара! Какво ни е наред с това? О! О! Както каза, повече късмет следващия път. Имаме всички основания да вярваме, че Зак е измамник. Хей, изненадващо посещение. Настоявам за реванш. Добре, вратата е точно там. О, не, благодаря. Ще изляза по начина, по който влязох. Ау! Уау! Ще го махна от зъбите, ти обещавам. Това ще бъде лесно. Франки е заложил хамбара на състезанието. Какво си направил? Как можа? Хамбарът е на всички. Ако искате война ще получите. Трябва да сме единни, ако искаме да спасим хамбара. Истината за кучетата е, че им трябва само любов. О, толкова са сладки. Казва, че си най-силният мъж в селото. Не знам каква е тази любовна история, но да тръгваме! Не се притеснявайте, всеки път мозъкът побеждава измамата. Моята шейна е по-добра и аз съм просто по-добър. Да го направим! Снежни топки 2, голямата надпревара. Гора! Опитвам се да работя, ясно? Тихи сме! Състезанието започва от 2 януари в кината. Разпространява Александра Филмс.